Мъжете можем всичко. О, абсолютно всичко. Освен да кажем, всичко ще бъде наред. С онзи тон, с който жените карат и смъртно болните да вярват, че ще оздравеят. И за разлика от мъжете, които могат всичко, жените могат малко повече. Защото ние подчиняваме логиката, а жените просто не й се подчиняват. Слушайте стихосбирката «За кого се сещаш, когато се сещаш за някого» и романът «Затвори сърце» на Константин Трендафилов, прочетени от мен, Антоан Петров, в Storytel.